Здравейте хора, тук е Прайм БГ и днес смятам пак да ви покажа някои изобретения, как наистина да работи. Ако искате още такива клипове, моля абонирайте се и нека направо да почнем. Май беше моят свет. Сега, това е изобретение, което ще бъде ограда, която върза от Poison или нещо такова, Poison, да те убие. Бах ти шибам. Извинете за тази дума, просто много силно прави. Сега, има, може да си го направите както искате, как да изглежда, обаче начинът накрая да е един и същ. Сега, да ги намеря. Къде. Сега ми трябва това. Нещо коду диспенсър май беше. Да, това ми трябва. И сега, нека го правя. Чакайте, редстон ни трябваше. Да. Чакайте. So,
Ще ни трябва някаква турава. За само една, бе. Нали, не така го правите, просто. Ако ще да сложа още две. Така. Просто така само. Аре. И сега правите така. Упс. Ето. И чакай, сега се пусна на гейма, на survival по-скоро. Така, ето на survival. Да видим какво ще стане. Ох. И да, вижте. Да. Вижте доста добре за мобове, не знам, някакъв капан. Може да си го направите. Естествено има и друг вид капан, нали, като този. Обаче не го знам. Само съм гледал клип, обаче отнема на човека около половин час. И мисля, че няма да ви се хареса. Тъй, че да. Това беше от клипа. Абонирайте се, харесате и коментирайте.